втора част. Атлетико Артем Барокко, 2010. Yeah, like.
Ничко. Давай, давай. Браво. Давай, Марти. Come on.
Ti celebra tata. Adi, adi. Camere. Ti celebra tata. Viš buja, viš buja. Камене, казах ти да виж буя. Чисто! Никола, обличи се, бе, тате. Давай, Ади, снимайте. Е, дуспа. Ти дуспа. Той се обърка, бе. Обърка се, тате. Мите! Митко! Митко! Димитре! Димитре! Не я вкарвай, избия фаул. Той не те чув. Димитре, не я вкарвай. Не я вкарвай, избия фаул. Аз ти казвам, не я вкарвай, избия фаул. Не ти казах, не я вкарвай, той без да иска фаул. Пакет сама топка. Thank you.